Е, там бяхме. Слезнахме до тук. Е, тук долу. Бам, бам, бам. И сега скачихме тук на топа. Средния връх, бе. Трябва да е някъде тук, бе. Трябва да е долу, бе. Отсреща ще я видим, бе. То тръгне, бе. Ако това е... Там? Ако това там е барак, тази скърбия тук. Ух, е това е. Българи. Ще имам такива песни, бе, че, бе. Какви? Юнаци.